И здравейте, хора! Днес пак ще играем на Майнкрафт, пак с Алекс, пак на същия... Здравейте, хора! Днес играем в Майнкрафт. Да, пак с Алекс ще играем. Аз съм спомням този път. Айде, давай, влизай. Влезе ли? Не. Ето, влизаш. Ето, хора, Алекс. Ще играем на миналия такова, защото казахме, че може да стане поредица. Не ми даде да джойна. Къде бе? Покани ме. Ма чай бе, моят ли е сървъра? Мой ли е сървър? Да бе, Чай, аз си мислех, че ти трябва да влезнеш. Аз сега влизам в сървъра. Чай, аз си викам. Ти трябва да влезнеш. Не бе, на нашата поредица нали ще играем. Добре. Значи влизаме, хора. Ебой! Хора, пишете дали искате видео на Admin Abuse. Така. Ами вюхо. Добре. Къде съм? Така, хора. Аре, можеш ли да влезнеш или да те кана? Аз влезнах. Добре. Хора, сега ще влезне и Алекс. Аз влезнах. Добре. Аз ще направя мина. Гледай ни мината. Не, ела. Хора, сега ще правим мина явно. Щом каза Алекс. Ела, Алекс. Или имаш вариант долу да е под къщата. Аре, пак под къщата. Добре, седи. Или имаш... Пътя. Чай. Или имаш вариант тук под къщата, или ела ти покака. Или да я направиш. Чай да се кача. Или да направиш е тук. Не, по-скоро там. О, айрон! Не, брат, не ми кажи, че последния. Добре, хора, сега намерихме айрон без да искаме. Алекс, сега ще оправя нещата, ти хори. Да, Алекс, изчакай. Ако ще правиш мина, ела. Аз ще оправям там нещата. Къде да дойда? Фърлих ти факли долу. При кравата. Факлички! Бомбоклад. Имам 10 факлички. Добре, там направи мината както трябва да е. Хора, изчакайте, че аз не си спомням как беше. Че той няма много скоро точно. Добре. Не, за сега още много пълна нашата къща. Трябва дърво за врати. Имаме. Добре, трябва да дадеш едно. Добре. То, брат, нямаме въглища. Копай всяко въглище, което намериш в мината. Така. Хора, ето тук ни е тераската. И хора, тук между другото може да се минава спокойно. Няма да попаднеш, ако искаш да слезнеш, ето. Просто по-внимателно. Така, с Алекс, какво да правя аз? Дилам, брат. Добре, аре ще се събирам дърво, защото от дървото ни е важно. И така. Добре, хора. Така. Съжалявам за миналия епизод, ако ви е бил скучен в началото, но после се развихме.
Ники, Ау. ще ти изпратя един скриншот, искам да го видиш. Добре. По-байбък. Чайте хора, Чалик ще ми праща нещо. Чайте малко хора. Сега да го видим. No. Тежък проблем. Аз си мислех, че от към батерията. Защото имаш 10% и трябва да си го заредиш. Това е доста голям проблем. Искам го да се зарежда. Добре. Таблет се зареждах сега. Имам един стак и 36 дърво. И хора, да не си помислите, че това е фалшивата. Все пак е на български истинската. Не, той просто играе от таблетата е настроен за български. Да, ма пак, брат, просто не съм си сменял много настройките. И затова. Не намирам нищо. Спокойно. Но вече как сами се чупи. Гадничко. Така хора, това ще го преместя тук. Да, аз изхабих, брат, дървото за някакви честове. Добре. Тям пак да набера. И Алекс, да ми дадеш камък, като се върнеш, да крафна още печки. И да крафна онова, дето бързо се печеше, как беше. Помня как му беше името. Да. Пилката. Аз папирката. Пилката ще ми се щупи след малко. Окей. Трябва да се връщаш. Вече не се щупи. Добре, връщай се, защото и без това, че е нощ. Нощ, трябва да легнеш да спиме. Не знам за това идвам. Добре, хора. Чайте са. Значи, ще крафна крафтинг тейбъли да има. Ай, Ники. Ау. Дробни ми 3 за пикакс. Какво? Дробни ми 6 гълстол. Да си крафна 2 пирки. 6 или 7? 6, брат, 6. Имам и още един стак, между другото, ето ти го. Thank you. Добре. Сега да направя и така. Ева да спиме. Чай малко. Обзавеждам. Хора, лягаме да спиме. Поред мен ще се развиеме доста във втори епизод. И в третия вече да ходиме фенда, не знам, да търсиме диаманти, не знам. Брат, това е втори епизод, бета, пак. Па да, и в третия направо...
Айде. Там искаме да се развием доста. Видеото ще е по-дълго, нали? Да, 1 час. Колко ще е дълго? Това какво ми трябва? Печка. Намирам само дърт. Дърт къде? Алау, пинчелин! Алау, пинчелин! Да. Тун-тун-тун-тун-тун. Ука намазама ту Бразил. Дъшамбари. Първото нещо, което съм намерил. Кол! Омага, хора. Първият път, който се радвам за кол. Колко има тука, бе? Ука намазама ту Бразил. Добре, хора, трябва ми още дърва. Имам 19. Как беше това, бе? Забравих му името на това животно, ама е много готино. Добре. Ето така. Всичко е завършено. Яла в мината да ти покажа нещо. Изчакай малко. Обзавеждам. Сега идвам. Така. Добре. Значи взимаме това дърво за всеки случай. Взимам. Тук обзаведохме. Идвам. Да видим как се е получила мината на Алекс. Тя къде е? При мен, ред при мен. Добре. Идвам. Под базата. Давай, ето. Гледай. Изчай малко. Чай първо малко. Отгоре на такова, защото така иначе гадно. И се удря главата. Така. Направи пирка да ми помогнеш малко. Аз имам кирка. Добре, да ми помогнеш малко, че вече ме писах. Добре, сега. Ще само да направя тук някакво място да имаме. Да слагаме някакви неща. Така. Да си имаме тук някакво място. Това кирка щупени. Така ще тура и някаква печка. Просто да имаме някакви неща. И 2 съндъка. Така да имаме. Добре. Сега си прибирам нещата, които не ми трябват. Идвам. Ти не си изкопал много нормално.
Хора, изчайте малко само. Така. Чайте. Сега само малко. Така. Добре. Алекс, ти този скин безплатно ли си го взел? Не, за 4 лева, за 5 лева. Ма от бъндъл ли или сам си го сам? Да, бъндъл. Има доста скинове. Ма това какъв е? Магма ли е? Какъв бъндъл е бил? Ако искаш лев на сървъра, да ти го кажа как се казва. Не. Просто какви скинове има вътре? Има моя... има такива като... огън. Съвсем скинове. Огнени? Да, огнени. Значи, това дето не е вярно, тук от PlayStation гледам, че имам 428 часа на Fortnite от невярната тема. Дето е там долу. Чейте, хора, малко. Че правя нещо. Така. Идвам да помагам на Алекс. Това материал винаги съм се чудил какъв е. Тук слагаме един крафтинг. Тук горе имаме един. Пещерата. Копър! Ще може да си направим армър. Готино. Имам 13, да видим какво мога да направя с 13. Направи на мене нещо. Така. Трябва ни печка. Сигурен ли си в това, което крафтваш? Тук слагам печка. Слагам копъра да се такова. Пропуснал съм едно копърче. Пропуснал съм 2 копърчета. Пропуснал съм 3 копърчета. Готово. Хора, пишете, ако искате пак да играем на Roblox. Но това снимам. Хора, винаги забравям, че нямам нищо хубаво от таблета, аз там снимам. Хора, ще се опитам да си оправя
това да си пусна същия акаунт на таблета, дето ми е в YouTube и на телефона и това ще мога да снимам. Сигурно. Не знам. Имам 16 точка. Не е браво. Така. О, гол! Майко, и то много гол. Доста кул. Хора, набарахме джакпота, дето се вика. 10. Ти колко кол събра? 8. И аз 10, 18. Хора, пишете някакво друго искате да играем. Вече стигнахме до черния камък, брат. Аз се връщам нагоре, че кирката ми ще умре. Хора, мисля скоро да спирам епизода, защото е късно и трябва да спирам. Въпреки че е петък, а то е нощ навънка. Сега да спиме. Първо ще се телепортна. Алекс, и ти не снимаш, не почнеш да снимаш. Нямам. Помол... Съм 2 видеа по принцип. Да, откак ти? Аз едно крънч. На TikTok, мате на танци. Доста крънч. Само трябва да си изтеглиш една програма Mobizen, ако ти е трудно, аз ще ти оправя. А тя
Тя плаща ли се? Не. Според тебе, що ми я ползвам, плаща ли се? Бих ли дал пари за това да снимам видео? Аз го правя това за кеф и... Къде знам, мога па и да стана някакъв ютубър, ако не стана това, дето иска. Къде знам, брат. Не знам с какво го правя това за кеф, просто. Ти, ето. Брат, така и не си крафнах кирка, гати глупака съм. Това ми трябват пръчки. Чайте. Така. Крафнах си 3 кирки. Да си имам. Ники? О! Кажи. Да, ти такива. Хапи. Майко, армията ми от кирки в инвентара ми. О, Алекс! Айран! Браво! И то много. Май. Не знам колко. Много е. Много е. Супер. Също Аз имам 2. ще кажа аз колко имам. Майко, това продължава, бе. Аз имам 12. Направих си една каска. Аз имам 12 айран, хора. Това е много като за при малко почната мина. Още айран! Той айран не спира, бе. Още ли има, бе? Че да ви натам да няма. Добре. 18! 48, за да направим за двамата фул сет. Откъде го видя това? Не, защото знам, за един фул сет ни трябва 24. Диаманти! Какво? Диаманти! Не, бе! О, добре, ти си Сайран. Майко, хора! Открихме първия ни диамант във втория епизод! 3 диаманта! 3 диаманта! Хора! Мамага! Къде? Във вторият епизод само намерихме 3 диаманта. Кой да направя кирка ли? Не знам, брат, не знам. Ще направя кирка. Добре, ама си дай металната на мен. Не, базикам се. Аз сега отивам да изпека айрана. Така. Така първо да остава на градските. Не бе, брат, какво нап... Тук. Ама, брат, трябваше... Не ме телепортирай там. Тук. Горе имаше чести, аз заради това. Защото там не като базичка имаме горе. Затова.
базичка. И направо базичка. Обаче това тук явно не може да се отваря, или поне аз не мога да отваря. Къде бе? Нищо, е тук. Айрон. Браво. Имам 2 стака. Брат. Имам 2 стака кабелстоун. Аз имам 3. Още пощакам да си... Опа, чайте, това не трябваше да го правя. Да ми се изпече. И след 5 минути ще спирам епизода. Да, то ще е 35 минути, другите са по 40-45, ама... Това ще е по-кратък. Да, то предишните бяха по 9 минути епизоди. И по 15, така че... Първото ми видео, знаеш кое ми е? Ко? Как играя сам на Newsbro. Бро. Много е тъпо и е 9,30 и е 9 минути и 30 секунди. Много е тъпо, брат. Хора, пишете дали ви кефат видеята, защото според мен са интересни. Не знам, на мен са ми интересни. Защото да качваш толкова често, не е лесно. Но интересно за хората. Защото големите ютубери повечето качват по един епизод на седмица. Докато аз понякога през повече, понякога през по-малко. Колко не се изпекал? Четвъртата кирка след малко, брат. Леле. Ей, брат, защо ми да отворя честа, бе? Чак малко да се отворя. Пайс. Бо. Ти колко айрон имаш? Аз ли? Да. Вече 2. Аз имам 10. Защото изхабих много. Ще не ги сложа да се печат.
хора. Хора, ми приключваме епизода. Развихме се от към материали, открихме айрон, открихме първите си диаманти и другият епизод сигурно ще се развием още повече. Алекс, ела спиме като за край на епизода. Така, хора. Чао, хора, чао. Ето, Алекс казва чао. То изгрева и до другия път. И чао.